не взимаш, Грееш от тебе, бе. Какво правиш ти, бе? Взима, купли си, да справиш много. Няма проблем. Какво искаш да си? Кой да снимаш? Тези приятели наши. Добре, сними си какво искаш, бе. Не прави. Кой си ти, бе? Кой е то? Като не е той. Като не е той, защо ще му давате да снима? Държава! Няма да спира да За снимам. това ще ви Не ме закачайте. Срам ли ви от нещо? Не разбрах. Да, интересно ми. Тук съм. Дай вече, бе!